Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Desperadus, с мен е Desperado 321 и сега, както казах във втория епизод на CS, ще направя една рекламка на The Galaxy. И да започваме, това е спамана. Сега ще разгледаме всичките ларпове, отиваме на ларп. Почвам от Warp Enchant. Опа. Warp Enchant. Ще покажем всички ларпове, ще покажем. Ето го Warp Enchant. Виж, има и механизъм за по-малък енчант. Да, ето го. Както сега не пускай пак аски с енчант на кирката на 4-ти левел. Я втори. Не чекливо се едно. Ами, са Warpent. Warpent ли следва? Да. Не знам, не видях. End. На Д. Там, като излезеш от една линия, става PvP. Да. И може да се килите. Сървъра е PvP, майта сървъра. Не съм много сигурен. PvP. От тук, като излезем навънка, е PvP. Това е малко. И хубавото е, че ти дава скорост и бързина. Да. Не спална малко лаги. Тук мен не ми лаги вече. Мен тук не ми лаги. Добре, следващия ларп. Warp Jump. IP-то ще го има в описанието. Сървъра се казва The Galaxy. Хостера е The LOWSBG. The LOWSBG. Аз съм Нент. Да, Дека е Jump. Ето го тук, ама нямам бутчета си. Тук бе. Нямам бутчета. Имаш ли храна? Я ми дай малко. Ама сега някакви джампим ли? Дай малко го покажем. Какво представлява? Аре бе. Окей. Тук е джамп. Не знам дали го е правил The LOWSBG. Гадното е, че ако паднеш, можеш да умреш. Да, това е тъпото. Някак по-добре да го направи като падне, нали, като на Hardcraft, като паднеш, нали, на джъмпа, там някак си те телепортира от началото. И да, ние за това не сме с айтеми, да не умреме. Аз имам айтеми. Аз имам Fender често. Тук джъмпа, и това тук малко. Омага, гличнах се. Ти имаш ли айтеми изобщо? Имам, да. Мен ме телепортира някъде. Аре, почваме. Следващия ларп. Чакай, кой е? Вижте, гледай си. Warp Event. За него нямаше да говори много. Няма, ама... Нека. Това е евента. Тук има Ender Chest. Различни видове евенти. Тук е този евент, тек е с рудите. Мен ме върна. Да. Какъв е следващия? Fishing. Warp Fishing. Знаете, малко съм болен. И аз. Аз не съм болен, но кашлям. Това е Warp Fishing. Тук може да трейдваш. Това е близко до спауна. Ето го. Следващия ларп. Ларп. Хубав ларп за храна. Да. Тук, ето. Ето го и... Не знам много трудно. Така, ларп.
Следващия ларп кой е? Кой? Warp. Free Portals. Portals. Аз. Warp. Тук ти идваме. Омага. 2 стака размножител за крави, за 32 размножител за овце. То добре ли е? Дек. То по средата. При... 2 стака Кой? размножител за овце за портал. А тук? Стаки 32 емералда за 32 фиданки и 32 емералда за 32 такова. Много е това тук портал. Да. Ларп Джайо. Следващия ларп. Това е Джайо. Ако не Къде знаете е? какво означава Демек затвор. Тук седат затворниците. В момента няма никой, ето тук са килиите. И от другата страна. Има по едно цвете. Да, има тук цвете, легла, туалетна. Душ. Това е за туалетна и за Душка. душа. Ларп, следващия ларп. Джъмп. Ама ти ги казвай, за да можеш да разбират, не ти да си ги четеш и да си ги пишеш. Еми даде, казвам ги. Уй. Това е Ай, как джъмпа. стана? Хубав е. Айде джъмпай малко. Ами аз паднах. И аз паднах. Върна ме паднах. Ами ара следващия ларп. Мгм. Ларп, сега ще видя. Ларп джъмп евент. Вижте колко има джъмпове. Само 3 джъмпа за сега. Така, ето това е джъмп евента. Точно до евента е ларп. Кой е следващия ларп? Ларп кит PvP. Ларп кой? Ларп кит PvP. Кит? PvP. Ама това залепено. Да. След. Да, и аз Тук снимам. падаме в тази дупка и от тук долу е PvP. Даже го пише. Като скочите, долу е PvP. Дека, бе. Тук. Ела, тук, на табелата. Следващия Айде ларп. скочиме после. Мини евент. Ларп. Ларп мини евент. Това е следващия ларп. Ето го. Това е евента за рудите. Аз няма да идвам на мини тия. Еднакви са като Ларп другите. недър. Отдавна не съм бил на Ларп Недър. От не става да пиша, бе. Мен не ме телепортва. Я. Ларп Недър. Аз идвам. И аз отивам. Показваш, че отивам. Ето. Ето на Ларп недър. Ома гъза, защо ме бият? Добре, няма значение. Не знам, нещо ми бие. Мен ме Да, и убиха. мен няма да отиваме там. Ларп, Ама аз бях страйта ми. ларп парцели. Да, Парцели. да ме плотни. Да. На ларп парцел. Сега ще отидем. Ето, това е ларп парцел. Може да направим тук, да почнем развиване с Деспирадо. Може, ако искаш да почнем после развиване. Как се пише Ларп Парцел? Чакай, ти се телепортна. Не знаеш ли с цъто? Вече се телепортирах. Приеми. Приех ли? Айде им сега на PvP клетка. Чакай да всичко по реда си. Ларп Ние може... портал шоп. Я то. Аре, отиди на ларп портал. Тук ние се бяхме... Бяхме се такова ли? Хубаво.
какво пишат. И това да беше клипът. Чакай. Сега как да го направим? Това беше клипът. Трябва още ларпове ми. Добре, това беше клипът. Сори, Лоус, ама ти изключи сървъра и не знам кога е влезна, и без това снимам с фрапси и не мога да паузирам. И това беше от мен, аз бях Деспирадос, с мен беше Деспирадо 321 и чао!